Това ден продължава. Отиваме към поредното заседание на Столичния общински съвет, на което съветниците трябваше да направят нов опит да изберат председател. Благойци Целков е колегата, който следи всичко това в сградата на Столична община. Здравей, Благо, какво можеш да ни кажеш към този час? Вижда ли му се края на тази агония, буквално позволявам си да го кажа, след 5 неуспешни опита да се избере председател на Столичния общински съвет? 6-ти опит, 5 минути заседание и резултатът е такъв, какъвто го знаем до момента, но все пак като че ли надежда някаква има в далечината, защото общинските съветници бяха почти единодушни за едно, да отложат събирането си днес, да не правят опити да избират председател и да се съберат отново на 25 януари. Дават си време до тази дата, за да могат да проведат разговори. Знаете, такава инициатива дойде от най-малките в Столичния общински съвет. Първо анонсираха в твоя ден по Нова Нюз. Карлос Контрера, Вили Лилков, малките партии, Има такъв народ, проведоха такива консултации и разговори. Продължаваме промяната, Демократична България, Спаси София се включиха в тях, но все пак БСП, ГЕРБ остават категорични, че не биха участвали в ротация. От ГЕРБ днес дори не коментираха това, което се случи от заседанието. След него Васил Терзиев обаче каза, че математиката не излиза без политическа партия ГЕРБ или без БСП и заяви още, че ако искате наречете го червена сватба, но без БСП няма как да стане или без ГЕРБ, без една от големите партии, защото математиката до момента показва, че дори с всички малки партии, плюс Продължаваме промяната, Демократична България, Спаси София, резултат е 30, а трябват 31 общински съветници, за да се избере председател. Днес обаче всички говориха за това, че не е важно кое ще бъде името и кой ще бъде председателя, а е важно да се намери конструктивно мнозинство по темите. Иначе Терзиев каза, че не отрича възможността да се говори в политическите централи по тази тема и да се търси опит за изход от тази политическа криза. Борис Бонев изглеждаше като с по-смекчен тон и каза, че винаги по отделни политики, дори в предния общински съвет, е можел да работи с хора от ГЕРБ, така че не отхвърля категорично едно тяхно възможно участие. Така че става интересно да видим от понеделник на къде отиват разговорите. Благодарим ти, Благо, за тази информация. Очакваме от теб още подробности в новините. А сега, уважаеми зрители, сменяме темата. Вандалска проява срещу паметника на граф Игнатия във Варна. Рано вчера сутринта служители на общината са забелязали, че цялата фигура на монумента е изтръгната. За случая незабавно е уведомена полицията. От МВР пък съобщиха, че извършителят все още се издирва, а на иззетите записи от камерите се вижда мъж, който малко след полунощ е бил на мястото, след което се отправил към морската градина. Това не е първото посегателство срещу паметника на граф Игнатия в морската столица. През март миналата година той беше залят с боя. Решихме. Металната планка, която е придържала бюста към постамента, беше изкривена, явно упражнен натиск, вероятно с лост. Усилено работим по случая. Още на момента е сформиран екип от служители на областната дирекция и на Първо районно. И смятам извършителя на този вандалски акт да бъде разкрит и да се получи заслужен. Захванахме с тази тема, защото тук говорим в случая за вандалски акт, но пък цялото това посегателство предизвика отново обществен отзвук, доста силен, с абсолютно две гледни точки. Една част от обществото поздрави неизвестният извършител. От другата страна обаче имаше хора, които казаха, това е недопустимо и не бива да се случва. На този фон във Варна ще отидем и към Пловдив, където пък общински съветници от Продължаваме промяната, Демократична България са внесли предложение до края на годината паметникът Альоша да бъде премахнат. Защо ви го разказвам всичко това? От вандалски акт през това предложение очевидно се намираме в кардиналната глобална картина, в която се позиционира темата за това трябва ли да бъдат премахнати едни паметници или не. И поканихме абсолютно двете страни като разсъждение по темата. Доктор Цветеслава Гълъбова и Емил Джасим. Здравейте, радвам се да ви видя. Добър ден. Давам думата първо на доктор Гълъбова, като дама в студиото. Каква е вашата теза? Защото вие бяхте доста така, как да кажа? Крайна. И не знам. Категорична. Да, категорично. Проявихте своето мнение и теза, написахте го в вашия официален Facebook профил. Да. Моята теза, разбира се, е пречупена през това, което аз правя 30 години. Изследвам причините за различните човешки поведения. Аз не съм историк, нямам претенции да познавам задълбочено историята. Но категорично смятам, че
тези човешки поведения, които доведоха до разрушаване паметника на Съветската армия, защото това беше разрушаване, това не е демонтаж, нито пък ще бъде възстановен, никой не си прави илюзия по това. Сега, кое е депозираното искане или обсъждането да се депозира искане за демонтиране паметника на Альоша и разбира се тази талибанска проява в Варна. Тези човешки поведения са мотивирани от нещо. Какво е това нещо? Кой го прави? Правят го така наречените десни хора в България. Аз познавам много от тях, но това са автентичните десни хора. Автентичните десни хора не мразят инакомислещите. Те не ги ограничават. Те водят спор, но с логически, риторически и фактически аргументи. Докато нашите пребоядисани десни хора, защото 95% от тях поне, са синове и дъщери и внуци на активни борци против фашизма, изучили се през РАПФАК. Вие сте млади хора, двамата, не знаете каква е тази система за учене. Знаем, аз съм историк. Знам. Може ли да не ме прекъсвате? Не ви прекъсвам, просто казвам, че знам. Не, прекъснахте ме. Давайте, доктор Гълъбова, за да... За да се вместим във времето. Тези хора са получили всичко от предишната власт. Абсолютно всичко. Родителите им бяха кореспонденти на казионните медии в Западна Европа. Те учиха в Съветския съюз. Много от тях станаха агенти на държавна сигурност и така иначе, нататък. Казвам, и така смятате, нататък. Че 90% от десните са пребоядисани? Разбира се, те са пребоядисани и това е едно свръхкомпенсаторно поведение, което се базира на... тяхното недоволство, че не са взели всичко от предишната власт. Взели са много, но не всичко. И сега просто се подлагат на новите господари, както преди имахме. Сега имаме нови господари. Аз не допускам, че от посолството са им казали... Няма аргумент, а има омраза. Това казахте в началото. Да, аз не допускам, че от посолството са им казали бутайте паметник. Разбрахме. Моля, другарко, аз съм най-добрия и бутам паметник. Разбрахме теза на доктор Гълбова. Хайде сега да чуем и вашата теза, господин Джасим. Пребоеди са ни десни или са хората, които искат премахване на паметници? Глупости, има ли аргументи да обсъждам, или омраза? Кажа, защо? Заповядайте. Защото тук не става въпрос изобщо за изследване на човешкото поведение. Госпожа Гълбова каза много точно в началото, че не е историк и очевидно не познава достатъчно добре историческите факти. Но не говори глупости, госпожа Гълбова, млад човек сте, не дейте да говорите по този начин. Това, което намирам за важно, е, че съветските паметници нямат място в България. Първо да започнем с това, че паметника на съветски окупатор, монумента на окупаторската чужда армия, не е разрушен, а е демонтиран. Демонтиран е по всички правила на това как трябва да се случи. И той ще отиде някъде или в Лоза? Аз смятам, че трябва да отиде, че трябва да отиде в последствие в Музея за социалистическо изкуство, където между другото аз водя учениците си редовно. Защото е хубаво да се види наистина в един музей. Между другото, там е на Ленин фигурата, която беше пред Булбанк, а там е червената петулъчка. Впрочем, червената петулъчка не е върху партийния дом в този музей, защото мнозина твърдят, че ако бъде свален от постамента, трябва едва ли не с целият постамент да бъде преместен. Не, няма никаква необходимост от това. Другото важно нещо е, че тези паметници, съветските конкретно, те не са паметници реално на историческо събитие. Какво пишеше на паметника на съветски окупатор? Че от признателния български народ към съветската армия освободителка. Освободителка от какво? България към 5 септември, когато Съветския съюз обявява война на България, е независима свободна държава. Царство България е независима и свободна държава. Не е окупирана като Югославия, не е окупирана като Гърция от нацистите или от фашистите. Не е окупирана, дори ако щете, като и не е по никакъв начин окупирана от чужда армия към този момент. Напротив, немската армия напуска. Знаете ли колко са загиналите съветски войници на българска територия? Около 1300. Колко тях са загинали от куршум? Нула. И то от чужд куршум. Нула. 40 и кусор са загинали от препиване с фалшив алкохол, с метилов алкохол. Другите загиват при самоубийства, при катастрофи най-често, защото са пияни. Това са историческите факти. Аз в случая нямам никакъв проблем да си правят левицата, защото госпожата е представител на левицата. Тя не е в случая, както стана ясно, в качеството си на нещо друго. Човек с мнение, но все пак е политик, действащ политик. Така че това е...
Политик. Може би, двамата си имате политически привържени. Така или иначе, не, напълно е възможно. Но така или иначе, тук става въпрос за чужда окупаторска армия. Тоест, това са фалшиви паметници. Те не носят памет. Аргументите на господин Джасим, чухте ги, той стъпва на чисто исторически факти, сега, които споделя. Сега той стъпва, но да не забравяме, че историята не е наръч от схващанията на различни хора. Историята е сериозна наука, както е сериозна наука и психиатрията. Ама много сериозна и психологията. Твърде сериозна. И те ни дават отговори за много неща. Да попитаме сега, след като толкова не харесваме социализма, какво ни пречи да бутнем всичко, от което е построено тогава? Защо не бутнем партийния дом? Защо не бутнем Министерския съвет? 3000 язовира, да бутнем президентството. Всичко, защото специално тези три сгради в триъгълника на властта, това е монументална архитектура, която носи символиката на онова време. Добре, за да става диалог, да ги бутнем между вас. Момент, имам и продължение. Къде беше и къде е Росен Желязков в момента с цяла делегация? Социалистически Хошимин. Върна се в парламента. В Хошимин. Къде поднесе венец? На мавзолея на Хошимин. Нали? Така ли е? Имаше ли го на снимки под петолъчки? Имаше го. Хайде да престанем с тези смешни неща. Били умрели 1300 войници. Радвам се, че господин Джасим знае какво е фалшив алкохол. Радвам се, че тогава е имало легален. Той всичко е направил като историческо проучване. Между другото, вчера се навършиха 80 години от убийството на близо 1000 души. Българи, аз имам роднини от тях, далечни роднини, убити от американски и английски летци, на които ние направихме паметник. За какво са това аргументи, които всичко казах? Как за какво са аргументи? По какъв начин това означава, че паметника на съветската окупационна армия трябва да бъде запазен? Вие наричате окупационна. Тя е такава. Така ли? Да, по документи. Вие сериозно ли го мислите? Няма какво да го мисля. Това са фактите. Искате ли да спорим за съществуването на Витоша и да ми кажете, вие сериозно ли мислите, че Витоша съществува? Вижте, вие това, че говорите да много бързо. Може да обсъждате много неща, но не и фактите. Фактите, това са вашите факти. Не, това са вашите факти. Това са обективните факти. Не, това, че вие ги наричате обективни, не ги прави обективно. Да знаете, че има сблъсък с реалността. Да разбират нашите зрители всъщност с различните ви тези. Реалността. Те опират чисто идеологически. И за това по тези въпроси се прави референдум. Нас ни управляват на пук. А правим референдум. Значи, знаете ли какво се случва? Това е абсолютно в момента. Ние живеем в това, което пише Георги Господинов във Времеубежище. Референдум да за минало. Георги Господинов. Референдум за минало. Представете ли си? Ние трябва да направим референдум, дали едно нещо се е случило или не се е случило. Не, господин Джасим, не се отдава перифразирането, не го правете. Извън вашия личен диалог, който така стартира, доста емоционално продължава. Искам да ви попитам нещо и отправям въпроса си към вас, доктор Гълъбова, да. Тъй като така, демонтажа на паметника на Съветската армия още от началото му. Аз го наричам демонтаж, защото този паметник има идея да се премести. Тоест просто да не е вие там мястото. Вие вярвате ли, че ще се премести? Метнате в Лозен, наши хора ще го извлекат, ще го занесат в наши фирми. Въпросът ми е следния. Ако част от паметниците бъдат демонтирани и преместени, това за вас проблем ли е? Или е проблем единствено разрушаването и унищожаването на паметниците? Вижте, за мен е проблем разрушаването на всеки паметник. Значи паметника носи памет, носи история, носи нещо. И това, че ще го преместим, ще го разрушим, защото това са разрушения. Ще го разрушим, по никакъв начин няма да промени историята ни. Разбирате ли, по абсолютно никакъв начин. Радвам се, че ви е весело, имаме хапчета. Има една пресечна точка между вас, защото и господин Джасим каза, че той води неговите ученици в музея. Тежко на неговите ученици, ако им казва, че Левски е едно. Очаквах го, между другото. Така. Над 20 български съдии доказаха, че това е клевета и в случая ще заведа дело и срещу вас. Благодаря. Ще го спечеля. Дейте така да преминават. Не може да използва други аргументи, освен на това мина. Разбирате ли, аз в един момент не обсъдих нейната личност.
В нито един момент не обсъдих нейната личност. Хайде да се завършим поне цивилизовано разговора, да не преминава в някакъв личен диалог. Не, няма, аз нямам нищо лично към нея. Аз нямам нищо лично към вас. Слава Богу. Като двете гледни точки по тази. Проблем с разрушаването и местенето на паметниците е, че това е един много елементарен опит да се работи на повърхността, да се променя паметта на хората, което явно е целта. За не случили се неща? Моля, другарко, може ли да кажа нещо? Заповядайте. Кое не се е случило, бе, господин Джасим? Кое? Историята ли? Освобождението на България от Съветската армия ли се е случило? Така. От кога е била окупирана България, извинявайте, за да бъде освободена? Да, отиваме към финал на разговора. Така че моля ви в финалните ни минути наистина да чуем отново двете ви гледни точки. Моята гледна точка, че аз съм категорично против това. Аз лично съм против да се демонтира паметника на Рейдън, паметника на лицата убийци на българи. Против съм да се демонтира. Паметниците трябва да оставят. Те за това са направени, да ни напомнят за грешките, да не ги повтаряме тези грешки. Няма нищо лошо в това да има паметници. И когато твърдим, че искаме да разрушим паметници от нещо, което е минало, затова казах, ами да разрушим всичко и да почнем на чисто. Категорично против съм разрушаване на паметници. Каквито и да са те. Хунвейбините и талибаните рушат паметници. И пак питам, а демонтажа? Това не е демонтаж. Нека да си говорим след 3 години. Добре. Господин Джасим, финални думи. Защо смятам, че няма общо между паметниците и построените съоръжения, сгради, каквото и да било друго? Те имат някаква функционална стойност. Да, защото доктор Гълбов ви попита да се разрушат ли президентството партийния дом. Да, запомнил съм го, да. Затова сега ще отговоря на това. Паметника има една единствена функция. И в този конкретен случай действително е да се носи памет. Има едно нещо, за което сме съгласни. Да се носи памет. Въпросът е дали е памет за нещо, което се е случило или за нещо, което не се е случило. Руската империя, включително в днешния вариант, взима паметта на въоръжение. Използва паметта като оръжие. И в определени моменти насажда тази памет, която е за неслучили се събития. Давам ви пример. Руското посолство дълго време този тотем на руската власт в България и беше на кавъра фотото във Фейсбук и в Твитър. Това не е случайно. И в този смисъл паметниците, аз също между другото имаме още нещо, за което съм съгласен с госпожа Гълъбова. И то е, че паметниците не бива да се рушат в никакъв случай. Господин Джасим, кажете ми, кой паметник? Нищо, че не сте довършил в хода на вашата пледуария. Извинявайте, не съм довършил. Ще довърши след това. Кой паметник в Европа е разрушен от това време? Един ми посочете. Ще довърши и ще ви кажа. Това, което ми струва много важно е, че трябва да бъдат преместени. Между другото, Александър Шпатов, писателя, даде страхотна идея за парк пропаганда до летището, където да бъдат събрани от цялата страна подобни монументи. Има тук, наблизо сме. Има къде да се случи. Да, и паметника на лиците българи, на Рейдън трябва да са там. Паметник на комунизма. Нека да има паметник на държавна сигурност. Приключени времето. Очаквам ви отново. Те първо ще проследим мъжрут, какво ще се случи. Нека. И къде ще бъде... Да сме живи и здрави. Аз между другото ще запиша и след 3 години. Аз ще очаквам с нетърпение какво се е случило с това. Благодаря ви много. Продължаваме напред, уважаеми зрители, с реклама. Останете с нас.